Здравейте, приятели! Днес ще представим още един покрив, завършен от бригадата на ТЕК Покриви. Тук отново се наложи изграждане на нова конструкция. След оглед и договаряне, клиента ни се довери. Както виждате на снимките, монтирахме нови челни дъски, нова дървена стреха, с рендосване и лакиране на всички материали и монтаж на мрежа против навлизане на птици в подпокривното пространство. Както винаги казваме, бригадата на ТЕК Покриви гарантира за качество и професионализъм. Тук може да видите монтажа на паропропусклива мембрана и двойна летвена скара. Това е трислойна мембрана с висока пропускливост на въздух, предназначена за вентилирани покриви. Препоръчително е използването на паропропусклива мембрана и двойна летвена скара, както при изграждането на нови покриви, така и при пренареждането на стари покриви. При тази покривна система осигуряваме правилно преминаване на въздух в подпокривното пространство и предотвратяване на влага и конденс. Освен това, двойната летвена скара осигурява празно пространство между керамидите и мембраната и правилното оттичане на водата при спукване или счупване на керамида. Ние от ТЕК Покриви можем да ви осигурим качествени, естетични, здрави и надежни покриви. Тук вече може да видите, че използвахме самозалепваща се билна лента, захващане на билните капаци с винтове или както се нарича сух монтаж на капаци. Монтирахме и нови класически керамиди в керамидено червен цвят. Както може да видите, от ТЕК Покриви се придържаме към цялостна покривна система и монтирахме и вентилиращи керамиди. По желание на клиента ни, монтирахме нови подцинковани, или както се наричат от нашите съседи, европейски улуци и водосточни тръби, а новия покрив вече ще осигурява защита на къщата на семейството за десетилетия напред. Не се колебайте да ни потърсите, ако ви предстои изграждане на нов покрив или ремонт на стария с пренареждане на керамиди. Може да се доверите на ТЕК Покриви, бригада, която може да осигури професионализъм. Ние работим в цялата страна. За повече информация може да ни потърсите на посочения номер или като ни пишете в социалните мрежи. ТЕК Покриви България. Градим с качество. Защитаваме с грижа.